Здравейте! Днес при нас е Пешо Циганина. Кажи здрасти, Пешо. Той е много пушил. Нали така, Пешо? Добре, виждате, че той много е пушил. Така, сега трябва да му питаме най-големия въпрос. За минус 93%. И така, сега въпрос е. Колко цигари пушите на ден? Първи въпрос. 8. 8 ли е отговорът? Вие ще кажете. Да, разбира се, че 8. Добре, печелите 2 точки. Сега, втори въпрос. Имате ли зъби? Малко съм зъбите, защото ходах на зъболъчка, ми бяха жълти. Затова се сложи салето, тук сложи шалето в зъбите, сах вътре. Добре, това не ни интересува нас. Сега, кажете, трети въпрос. Това, втори въпрос, носи 10 точки. Сега, трети въпрос. Кажете, колко пари имате в джоба си? Аз паря в джоба има една стенка, с тези пари са купувам цигари, купувам... Добре, това не ни интересува. Вие печелите минус 20 лева. Платете ли сега, че участвахте в скапаното ни предаване? 20 000 лева. Здравейте, той поводя и ние трябваше да го изкараме от тук. О, камерата! Моя